решението ми да дойда тук беше абсолютно рязко. Ако кажа, че не съм се обърнал живота на обратно, просто ще излъжа. Аз попаднах тук, случайно щъркала до нея се изпуснала, много тежко пее пса. Тук съм от няколко месеца и съм приятел на двамата хиджари. Аз съм обиколил половина Европа. Обиколил съм Пиренеите, Алпите. Бил съм също на Апенините. Там има страхотни места, но моето място, което най-много ме грабна, е Стара планина. И заради това аз дойдох тук да работя. Професията е много странна. Трябва да имаш безброй умения, качества, както физически, така и психически. Налагат се да си всякакъв, не си откъснат от света и няма как да разчиташ на друга помощ, освен на самия ти екип. Работата е доста тежка и почти непосилна за сам човек, пък дори малкият екип, който в момента сме трима, също ни идват нещата много нагоре. Имаме безброй перипетии с зареждането. Няма инфраструктура, ползваме 3-4 вида превозни средства, от които и машина и животинска тяга, който не е така огромна сграда. С толкова малко персонал са необходими много човекосмени, труд и средства, които сами по себе си се оскъпяват безбожно много, докато стигнат да сме тук. Капацитета на хижата е 99 места, но има изключения, когато сме имали 120-130 човека с нощувки, плюс още 100-200 преминаващи. Това като сбор прави към 300 човека и главно аз, колегата ми Иван, редовно спим направо в кухнята, защото за толкова хора ти трябва денонощно да готвиш и нашия сън за 24 часа е от 2 до 3 часа. Тази сутрин станах 5:30, направих 80 мекици, с колегите изнесохме закуската, направили сме към 50 чая, 40 кафета, също така с мекиците сме предложили сладко, сирене и се надявам, че туристите са останали доволни. Стремим се да сме независими на едно място, което много трудно ти го позволява. Трудностите основно, които се сблъсквам тук, са най-вече с терена и метеорологичните условия. Просто някой път времето е толкова ужасно, че и колкото и да си екипиран и подготвен, времето си е време и никого не жали. Дори най-добрият планинар и най-добрият хиджар. Зимата продължава повече от 6 месеца, т.е. 6 месеца може да ни срещнеш жив човек, т.е. само нас колега. Понеже е на доста ветровито и студено място, на около 1600 метра над морска височина, и единственото ни гориво е дървесината. Сега ще понатръшкаме такъв поле, където е по-просто. Хем да загреем и ни. При положение, че имаш 30 печки, 40 кубика дърва са смешна работа и 100 кубика да имаш пак са малко. В момента, в който оттичаме тези 100 годишни дървета, изпитваш доста смесени чувства. В началото малко страх и доста адреналин.
След като всичко е долу и съборено, така започва и гузната съвест, която се обажда, защото просто няма как да ти е кеф да режеш нещо, което е расло 100 и над 100 години за около по-малко от минута. Това точно кои дървета трябва да се отрежат, се занимава парковата охрана и специалисти. Те се маркират, одобряват, прави се така, че да не стават прозорци в гората, в смисъл, колкото е максимално санитарна сеч да се върши. Кращата е парк и това не е редно, но нямаме да писнем. Много от туристите въобще не си дават сметка какво причиняваме. По-скоро искат да унищожим планината за тяхно добро. Както дърва, така не се наложи да си нарежат коня, колега. Просто нямах избор. Падна, удари се и се наложи. И с това се занимавам. Рано или късно се привързваш към това животно и не е приятно. Не всеки го може. Доста спокойни моменти с хубаво време, не е само лошо време. Често пъти се разпускаме на терасата, наслаждаваме се на гледките и спокойствието. Не е да гледаме телевизия, сарам в интернет, ами да се разходим из гората. Това място и релефа, и бейрите, и всичко някакси отсява хората. Планината може да срещнеш интересни хора. Едно от най-приятното нещо хища да ти е пълна само с приятни хора. Пък и с колегата имаме доста развитено въображение. Направили сме си тенис маса, имаме си куп други забавления. Хората постоянно ме питат как станахте хижари, сега много пари изкарват. Ще ви кажа, едно от хижарството не си изкарват пари. Единственото, което се изкарва е на гърбица. Самата професия не е съвсем благодарна. Както много ни е дала, така и много ни е взела. Аз лично не съжалявам, защото има резултат. Лошото е, когато даваш нещо от себе си, няма резултати. Трудничко е. Не е за всеки. Общо взето не трябва да слуша главата много, за да си тук. За което въобще не съдя никой от колегите ми. Знам всеки какъв труд полага и за какво става въпрос. Всички хижари са от качалки. Няма прошка.